Чирос от зерган и прясно уловен паламут с доматен сос в керемида. Здравейте, мили гости на град Созопол! Днес ще приготвим за вас едно от някои от нашите традиционни деликатеси на град Созопол. Чирос от зерган, с който се слави нашето прекрасно малко градче. И ще завършим с прясно уловен паламут от днес сутринта с сос от домати, лук и магданоз. Созопол се слави с чироза си. Чироза се получава, може да се получи от всеки един вид риба, предварително солена и след това се вее на слънце или в специални помещения. Чироза се вкусява последния начин с зехтинче, с лимон, черно пиперче, копър и чесън. Това е стара гръцка рецепта за приготвянето на един вкусен чирос. Паламудът, преди да се сложи в керемидата, се изпича на скара. След това се приготвя сос от белени домати, лук, магданоз, дафинов лист, черен пипер и малко бяло вино. Както казахме, паламуда вече е минал по термична обработка през скарата, просто го заливаме с вече приготвеното сосче. Това е една от ястията, които хората с удоволствие си хапат, когато са на почивка в Созопол. Ето така изглежда нашата паламуче с доматен сос в керемида. Кулинарното приключение в Созопол няма да е истинско, ако не опитате традиционния чирос.